Хора, вижте къде сме за годишнината ни. Влизаш в стаята. Плазма. Кухня. И шибано джакузи. В стаята. Демонстрирай лампите. Това не е всичко. Това не е всичко. Демонстрирай, моля. Не тези. Опа! И on top of this. Искам само да видите гледката от терасата. Само погледнете. И имаме една гостенка. Къде си, бе, мати? И ти ли искаш джакузито? Изпуснах да кажа, че също така в хотелската стая ни доставят всяка вечер вечеря и закуска и може да си вземе котката в стаята. Защо се допускат домашни любимци?